Смелостта и самообладанието са важни в битка, но има моменти, в които техниката е от огромно значение, особено в случаите, когато се нуждаем от защита. Крав Мага, така се нарича системата за самозащита на израелската армия. Тя ни учи само как да се защитаваме и не да нападаме. Как да реагираме при нападение с нож или пък в кола, как да обезоръжим противника. Ето съветите на специалистите. Нашият репортер Симона Крушкина ни среща с инструктора Алекс Петров. Добре. На някои от вас може би се е случвало да изпаднат в неприятна ситуация и да не знаят как да се защитят. В такива случаи системата Крав Мага идва на помощ. Крав Мага е израелска система за самоотбрана. Предимно е известна като модерна система, която се справя с проблеми на улицата. Системата има принципи, които са заложени. Като цяло идеята е да спазваме естествената реакция на човек в дадена ситуация, за да можем да дадем възможно най-доброто решение. Като цяло човешкото тяло може да реагира по три начина. Първият е да се вцепениме, да замръзнеме и при това положение да не направим нищо. Втория вариант е да избягаме, което по принцип ние препоръчваме в повече ситуации, ако можете да избягате и имате тази възможност, по-добре да го направим, отколкото да се озовем в някои от ситуациите, които показахме. Разбира се, има ситуации, в които просто няма как да избегнем конфликта и при това положение трябва да действаме. За да бъде по-ясен пример, ако сме със семейството си и примерно ние може да избягаме, но те нямат възможност, тогава вече се налага да действаме. Системата отработваме техники, които са свързани с поразяване на слаби точки в човешкото тяло. В случая това са слабини, гърло, очи и така нататък. Колкото и силен да е вашия противник, в момента, в който го ударите в слабините, по всяка вероятност ще успеете да го обезвържите. Сега, вариант, в който някой ви напада примерно с шамар и тук искаме да видим каква е естествената реакция на човешкото тяло. В момента, в който аз тръгна да посягам, вашата естествена реакция е това нещо. От тук нататък ние базираме техниката върху тази реакция и добавяме контратака. В случая искаме контратаката да е във възможно най-бързия ритъм, който можете да направите. Това в случая ще е едновременния ритъм и по време на самата контратака ще се наложи да се направи и защитата. Ако може микрофона да го оставяме в страни, в смисъл за да може да демонстрираме. Сега, в момента, в който аз атакувам, имаме естествената реакция, която е защитата и тук трябва да имаме контратака. Съответно, най-логичното нещо, което може да направим е да използваме другата ръка, с която да нанесем удар едновременно в тялото на противника. Така, препоръчително е, разбира се, удара да е в слаба точка, което ще рече брадичката, гърлото, очи и така нататък. В дадения случай, за да може да бъде по-безопасно, просто нанасяме удар в гърдите. Това е с цел безопасност. Не се притеснява и удари. Давай. Едновременно. Добре. В случая, понеже искаме той да няма възможност да отреагира на това нещо, се налага, когато той удари, да нанеса удара едновременно с защитата. В следващия момент ние ще имаме някаква дистанция. Ако удара беше пласиран в гърлото или в брадичката, той щеше да даде назад и тогава щяхме да имаме възможност да се оттеглиме или да добавим още някоя друга контратака, примерно удар в слабините, и да може спокойно да се изнесеме. Съветът ми към зрителите е по възможност да не попадат в ситуации, в които не искат да бъдат. Просто е важно човек да може да контролира егото си в ситуации, в които знае, че е рисковано и не би трябвало да действа по даден начин. В смисъл, ако трябва, както се казва, да си замълчим и да махнем, отколкото да попаднем в някои от ситуациите, които вече видяхме. Изключително любопитно. Усвояваш няколко техники и ставаш част от израелската армия. Или пък за бойни сцени в някоя кинопродукция. И това върши работа.